Здравейте! Ние сме ученици от основно училище Свети Петра Ахевтини, град Велико Търново. Ние сме пети в клас, необикновените, с класа на ръководител господин Добрин Пълтеков. Проектът, който ще ви представим, е свързан с една от най-значимите дати за българите – 24 май. В нашите учебници по музика имаме задача да изготвим компютърна презентация на тема «Делото на светите братя Кирил и Методий в творчеството на българските композитори и художници». Ние решихме да променим проекта и да създадем телевизионно предаване и подкаст на тема 24 май в изкуството. Разделихме се на екипи, направихме собствени проучвания, обменихме информация по електронен път, свързахме се с учени, преподаватели и културни институции. Разбира се, няма как да говорим за 24 май в изкуството, ако не знаем историята на празника. Кирил и Методий са създали първообраза на българската писменност – глаголицата. Глаголицата претърпява промени, докато се оформи в сегашния си вид – кирилица. Тя се използва в българския, руския, украинския, македонския и сръбски език. Кирилицата е официална азбука на Монголия. До 19 век се използва и в Румъния. Свързахме се с професор Петко Петков от Великотърновския университет Свети Свети Кирил и Методий и му зададохме няколко въпроса. Здравейте, професор Петков! Благодарим ви, че се съгласихте да участвате в нашия проект. Бихте ли ни казали от колко време се чества 24 май? Питате ме от колко време се чества празника. Макар че има сведения за отделни чествания в някои български селища, още в началото на 19 век, за първо тържествено отбелязване на 11 май като Ден на светите братя и като църковен празник и като светски паметен ден, почитащ великото им дело, се приема организираното през 1851 година от учителите Найден Геров и Йоаким Груев в класното училище Свети Кирил и Методий в Пловдив тържество. В следващите години това става една от най-устойчивите български традиции. А този ден, 11 май, е един от най-обичаните общобългарски празници. От средата на 19 век постепенно се отбелязва в цялата страна и в много други селища, като до 1916 година това става на 11 май, а след въвеждането на новия календар на 24 май. Един от първите укази на княз Александър I, още през януари 1880, определя всички официални празници в държавата. Сред тях е и 11 май като Ден на светите Кирил и Методий. От тогава, вече над 140 години, този ден винаги присъства в официалния празничен календар на българската държава. Ако добавим и годините на честването му от средата на 19 век, преди да има българска държава, то Денят на Кирил и Методий е най-дълго и най-масово почитаният общобългарски празник. Справо претендиращ да е национален празник на България. В историческа ретроспекция той е празник и на миналите поколения, и на днешните, а и на бъдещите през 21 и следващите векове. Както на българите в България, така и на българите по света, но и на всички ползващи българската азбука и създадената на нея книжнина. Известно е, че този ден се чества и от други народи и други държави, които са били културно благоприятно повлияни от делото на Кирил Методий и на техните ученици, от създадените от тях българска писменост и православна книжовност. А дали сте проучвал как се е почитал празника през вековете и избора на датата? Почитът към светите братя Кирил Методий е още от средновековието. От средновековната българска държава през 10 век култа към тях преминава в съседни страни – Русия, Сърбия, Молдова, Влашко. Но особено силно става почета към тях през 19 век, през епохата на така нареченото българско възраждане. За ден на празника се избира 11 май, защото двете единици символизират най-добре равноапостолното им почитание. Заради увеличаващата се почет към светите братя в нашето общество, техните образи все по-често се изобразяват в икони, посещават се храмове на тях, пишат се литературни творби. Например, в Тревненската черква св. Архангел Михаил се съхранява забележителна икона на светите братя Кирил и Методий, изписана през 1866 година от зографа Цунио Симеонов. Иконата представя двамата братя в цял ръст в епископско облекло на фона на
историческия пейзаж на новата българска столица Велики Преслав. В долните ъгли са показани сцени от покръстването на княжеския двор и на княз Борис I. Но какво е по-интересното? Вместо чудесата на светците Кирил и Методий, иконописецът е загаднал голямото значение на стореното от тях с добавката на текста «Български просветители в Преслав». Знае се, че те никога не са били в новата българска столица, но по този начин иконописецът иска да покаже основополагащото значение на делото на двамата брата и техните ученици за създаването на православната българска култура. Първият храм в старата столица Велико Търново, посветен на Кирил и Методий, и сега може да се види. Той е дело на известния възрожденски майстор, гениалния архитект Кольо Фичето и е строен през 1860-61 година. А едно от първите представения на бъдещия поетически гений Христо Ботев, все още 20 годишен, е пак по повод на празника на Кирил и Методий в родния му Калофер. Тогава, с дръзката си реч през 1867 година, бъдещият революционер свързва предимно културното дело на братята с борбата за българското освобождение. Благодарим ви, професор Петков. Няма как да говорим за 24 май, ако не включим литературата. Езикът е едно от най-важните неща, които ни формират като хора. Благодарение на него ние успяваме да изразим своите чувства, мисли, емоции, да разкажем за себе си пред света. Ние българите знаем това и ценим езика си, но дали винаги е било така? В годините след освобождението на България са се чували нападки, свързани с това, че българският език е немузикален, груб и негоден за писане на литературни творби. В отговор на тези обвинения, Иван Вазов пише стихотворението «Българският език», публикувано за първи път през 1883 година. Чрез тази творба народният поет успява да утвърди достоинствата на нашия език. Да покаже на всички, чужденци и българи, че българският език е свещен и прекрасен, достоен за възхвала. Друга литературна творба, която показва обещта на автора към нашия език, е родна реч на Ран Василев. С нея поетът изразява просто, ярко и вълнуващо обещта си към родния език. Той завладява и най-малките читатели. Нека го чуем. Родна реч, умайна, сладка, що звучи навред край мен. Реч на мама и на татка, реч, що мълвим всеки ден. Тя звънти, когато пея, в радостни игри ех ти. Вечер приказки на нея, баба тихо ми реди. И над книгата унесен, родна реч ми пак шепти. Милва като нежна песен, като утрен звън трепти. Както разбрахме, българските писатели оценяват достоинствата на езика ни и го защитават своите стихове. Важно е да отбележим, че нашите писатели, поети, родолюбци, пишат не само за българският език, но и за създателите му, свети свети Кирил Методий. Ето някои от стихотворните творби, които възхваляват делото на създателите на азбуката. Солунските братя на Георги Авгарски, на Кирил Методий от Асен Разцветников, Кирил Методий на Цани Гинчев, Кирил Методий на Никола Фурнаджиев. Георги Авгарски не е от най-известните наши творци. В сайта на регионална библиотека Любен Каравелов, Русе, открихме негова кратка биография. Георги Иванов Авгарски е роден на 26 май 1917 година в село Караш-Врачанско. Любознателното момче остава рано без майка и започва да работи, за да може да учи. Негов учител по литература е писателят Стоян Чилингиров. Той го насърчава да пише стихове. Георги Авгарски учи в вечерна гимназия. По-късно той завършва българска филология в Софийския университет. Работил е като редактор на детско-юношеския отдел на Радио София. Да чуем стихотворението, което е написал в чест на Кирил Методий. Азбука мила, кой ще Бог дари ни, кой ни даде сила в робските години, в нощите тирански мрака, кои събуди, кой рода славянски с писмено събуди, кой към светлината тръгна да ни води, солунските братя Кирил Методий. Има много стихотворения за 24 май, например. Буквите от Младен Исаев. Хождение по буквите от Асен Босев. Хождение по буквите от Валери Петров. 24 май от Веса Паспалеева.
Паметници на светите братя има из цяла България, а изображения и икони из целия свят. Ние ще ви разкажем за някои от тях, които открихме. Паметникът на равноапостолите в цял ръст с книга в ръце. Двора на бившето казанлъжко училище Свети Свети Кирил и Методи е изваден от учителя Иван Топалов през 1934 година. Днес това училище е хуманитарна гимназия, носещо тяхното име. Материалите за паметника събрали ученици и граждани. Захари Зоограф изработва композиция с двамата братя Кирил и Методи в Туранския манастир. Зографът и живописец Станислав Доспевски пресъздава няколко пъти образите на светите братя Кирил и Методи. В иконата от 1865 година братята са застанали един срещу друг. Кирил държи хляба, а Методи чаша с причастие. Потърсихме мнение от професор Пламен Лекостоп. Здравейте, професор Лекостоп! Благодарим ви, че отделяте време да участвате в нашия проект. Здравейте! Искам да ви благодаря за поканата да участвам в проекта 24 май в изкуството. Един грандиозен, по-моему, проект, още повече, че е свързан с Деня на българската просвета и култура и с светите братя Кирил и Методи, съпокровители на Европа и патрони на Великотърновския университет. За делото им е писано много, а изображенията им, паметници, икони и картини са из целия свят и лесно могат да се видят в глобалната мрежа. Затова мисля да се спра на някои интересни факти и творби. Това, което виждаме на екрана, е иконата на патроните на Великотърновския университет, светите равноапостоли Кирил и Методий. Мнозина от вас са се задавали въпроса, кое е първото изображение на светите братя. Според краеведа Йордан Георгиев, недвусмислено е доказано, че първите изображения на солунските братя са дело на римски художници и се появяват още през 9-10 век по стенописите на римските църкви. Според житието на Константин Кирил Философ, неговата икона веднага е нарисувана над гроба му в църквата Сан Клементе, но съжаление тя не е запазена. В същата църква е запазена стенопис от 11 век, на която е изобразен папа Адриан II, това, което виждате на екрана. Той е в средата с ореола, как посреща свети Кирил и Методи в Рим през 868 година. Според екип на вестник Труд, изображението на светите братя в скална църква край град Гьореме в областта Каппадокия, Турция, датира от 11 век. Това означава, че фреската може да претендира да е една от най-старата запазена фрески на Кирил и Методий в света. За сега не е известно в България през 9-10 век, а и по времето на Второто българско царство, да са рисувани образите на Кирил и Методий. Това, което виждаме на екрана, е фреската от Каппадокия. Най-ранното поместване в книга на образа на Методий е това в стематография на Христофор Джафарович, отпечатана през 1741 година в Виена. Това на екрана отдясно са образите на свети Методий Моравски и Серафим Сръбски. Първото изображение на Кирил и Методий, което има повече светски, отколкото религиозен характер, т.е. е повече картина, отколкото икона, е направено в Русе, посочва Мариана Димитрова, уредник в Историческия музей. През 1867 година българската община в Рощук, старото име на Русе, поръчва на видния живописец Николай Павлович, който по това време е живеел там, да нарисува портрет на двамата братя просветители. Една година по-късно портретът е готов. Този, който виждаме тук на екрана. Логичен би бил и въпросът. Къде в нашия град, в старопрестолното Велико Търново, има изображение на светите братя?
И отговорът е още по-логичен в университета на Велико Търново, носещ тяхното име. В него могат да се видят три уникални творби. Първата е паметникът на светите братя, дело на заслужилия художник Димитър Бойков, официално открит на 24 май 1982 година. Втората творба се намира на входа на залата, в която заседава Академическия съвет и е дело на художника-монументалист доцент Никола Гелов. Преподавател в университета от 1963 година, а от 1991 до 1995 е декан на факултета по изобразително изкуство. Мозайката изобразява светите братя, както ги виждате от двете страни на входа, и един специфичен орнамент отгоре над вратата, в средата на който са вплетени първите две букви от нашата азбука А и Б. Създадена е мозайката през 1986 година. Няма как на 24 май да не почетем светите седмочисленици, т.е. седемте светци на българската и други православни църкви, като създатели и разпространители на глаголицата и кирилицата. Това са братята Свети Кирил и Методий, създали глаголицата, и техните ученици, които идват в България. Климент, Наум, Гораст, Сава и Ангеларий. Това, което виждате на екрана, е мозайка от църквата Свети Седмочисленици в София. Светите седмочисленици за първи път се срещат в миниатюра, поместена в Симеоновия сборник, някъде между 915 и 920 година. Става дума за един сборник на цар Симеон Велики. А професор Иван Дуйчев предполага, че най-древното изображение на светите братя е от последните две десетилетия на 10 век. В пренасянето мощите на папа Климент в Рим, една илюстрация в прочутия минологии на византийския император Василий II Българоубиец. Чак през 1706 година седмочисленниците са нарисувани в манастира Свети Наум край Охрид. Това е изображение, което виждаме на екрана. Намира се още в притвора на църквата в ляво. На 4 април 2005 година Великотърновския университет бе домакин на научна конференция «Кирилицата и европейската цивилизация», а инициативата бе пряко свързана с предстоящото тогава подписване на 25 април 2005 година на протокола за присъединяване на България към Европейския съюз. Министърът на външните работи тогава Соломон Паси бе патрон на форума. По време на визитата си в университета, първият ни дипломат откри плоча, която бележи мястото на бъдещата зала Европа, и следващата година в вече готовата зала бе експонирана картината Свети седмочисленици с автор, известният български художник Ганчо Карабаджаков. Виждате тук на екрана, в средата тези с пергамента са Свети Кирил и Методий, а около тях са техните ученици. Въодушевен от идеята българската кирилица да стане една от азбуките в Европейския съюз, аз създадох компютърната графика «Пътят на кирилицата», която бе подарена от ректора професор Харлампиев на министър Паси. В нея въплатих образите на светите братя Кирил и Методий. Ето ги тук двамата. От мозайката пред залата на Академическия съвет. Тук на светите седмочисленици от манастира Свети Наум. И на Свети Евтимий, патриарх Търновски, паметник, който се издига до аулата на университета и с автор Борис Гондов. В тази графика е въплатен пътя на кирилицата. Виждате, че в слънцето, което изгрява за Свети Евтимий, имаме изобразение на кирилицата отгоре, отстрани глаголицата, започнала от
светите братя, преминала през Охридската книжовна школа и достигнала до Търновската книжовна школа под ръководството на светия Евтимий патриарх Търновски. Кирилицата от присъединяването на България в Европа 2007 година стана една от азбуките, на които се пише в Европейския съюз. Благодаря ви за вниманието и честит 24 май, Ден на българската просвета и култура. Открихме няколко филма, свързани с делото на братята Кирил и Методий. Пътят на буквите е филм, посветен на 1200 годишнината от рождението на Методий. Създателите на филма търсят отражението на създаденото 9 век до наши дни на територията на 10 държави. Изобразителни символи, песни, артефакти и паметници. Друг филм е за Свети Методий, Глаголицата, Кирилицата и българската азбука. Филмът съживява обсъжданата тема около създаването на българската азбука. Режисьори на филма са Николай Акимов, Силвия Авала, а сценаристи са Николай Акимов и Иво Иванов. Активно участие по темата във филма има българският учен Слави Дончев. Той е следовател на най-старата българска история и култура. Автор е на доклада, с който Мадарския конник става световен паметник на културата, признат от ЮНЕСКО. Борис Първи слово за буквите е филм на режисьора Борислав Шарлев. Сценарият е на Анжел Вагенщай, а оператор е Венец Димитров. Музиката е композирана от Веселин Николов. Всеизвестна е историята за създаването на химна Свети Свети Кирил Методий. През 1892 година видният общественик и писател Стоян Михайловски, тогава учител в Русенската гимназия, написва стихотворението «Върви, народе, възродени». 9 години по-късно учителя по музика в Ловеч, Панайот Пипков, чува как негов ученик рецитира стиховете. Вдъхновен, той написва мелодията на дъската и целият клас започва да я пее. Химнът е изпълнен официално за първи път на 11 май 1901 година. Само след една година той започва да се пее от учениците в цялата страна. Изпратихме писмо до академик Пламен Карталов относно музикални произведения и получихме следния отговор. Поздравявам за чудесната ви инициатива и за проекта ви 24 май в изкуството. За съжаление, не са много сценичните произведения, които са написани точно за 24 май, денят на славянската писменост и култура. В момента подготвяме ораторията Кирил и Методий на композиторката Живка Клинкова за концертно изпълнение точно на 24 май. Ораторията Свети Свети Кирил и Методий е изпълнена концертно през 1981 година в Полша пред папа Иоанн II. Той отличава произведението със специална грамота. Друго музикално произведение на композитора Константин Илиев. Това е ораторията похвално слово за Константин философ, наречен Кирил. Произведението е за тенор, бас, смесен хор и инструменти. Веселин Николов, саксофонист и основател на джаз формацията Бели, зелени и червени, пише музика към филма Борис Първи слово за буквите втора част през 1985 година. Музиката по-късно е развита като композиция и издадена на плоча. Нашия проект ще завърши с презентацията на професор доктор науките Мариана Булева. Тя прие нашата покана да участва в проекта, за което сме искрено благодарни. Здравейте, професор Булева! Какво интересно може да ни разкажете още за музиката, свързана с 24 май? Здравейте! За мен е много голяма чест да бъда участник във вашия проект 24 май в изкуството и да ви разкажа накратко за музиката, посветена на този голям празник. Вие знаете, че музиката е неизменна част от всеки празник, защото именно тя е тази, която събира множеството и го обединява в един ритъм, в една емоция, в една мелодия и по този начин
гласовете стават един глас. Ето защо 24 май е вдъхновил много музикални творби, главно от сферата на песенното изкуство. Деня, в който православната църква почита паметта на светите равноапостоли Кирил и Методий, в православните храмове звучи тропар на свети Кирил и Методий. Ние ще насочим своето внимание към светския празник, който започва да се чества у нас в средата на 19 век. Пред вас е снимка на Йоаким Груев, този забележителен български възрожденски деец, който заедно с Найден Геров става инициатор и организатор на първото училищно честване на празника, посветен на свети свети Кирил и Методий, което се случва в град Пловдив, в класното училище Свети свети Кирил и Методий. Естествено е Йоаким Груев да създаде и първата документирана от музикалните историци песен, посветена на светите братя. Пред вас е тази песен, която носи интересното заглавие и след тисяща годин, което означава и след хиляда години. И след хиляда години у нас се ехтят хвалби, песни, памет на нашите светци. Така започва химна и може да обърнете внимание, че в текста на Йоаким Груев се появява и мотивът за светлината, който е много характерен за поезията, посветена на славянските учители свети свети Кирил и Методий. Много е интересна самата мелодия. Песента е създадена върху мелодията на стара американска песен, която по дух е била патриотична, революционна и която в момента е националният химн на Съединените американски щати. Може би ще се запитате как така в средата на 19 век Йоаким Груев, който е учител по това време в Пловдивското класно училище, би могъл да чуе или да научи тази мелодия на американската песен. Този въпрос има съвсем логично обяснение. По това време в Пловдив се появяват чужденци, които са от различни мисии и на музикалните историци не е известна, че вероятно тази мелодия е била изпята на Йоаким Груев от Джеймс Кларк, който е дошъл от Америка и който известно време е преподавал и в същото училище. Песента се е разпространявала в различни градове, със сигурност е била пята и в Копривщица. Впоследствие тези, които са били нейни изпълнители още преди освобождението, са я помнили в различни варианти, записани от академик Николай Кауфман. Самия нотен пример е от сборника на академик Николай Кауфман, който посвещава много усилия в изследването на възрожденската ни музикална култура. И аз съм подбрала точно този вариант, при който, примерно в този участък, много хубаво се вижда връзката и подобието с тази американска песен, която днес чувате именно като химн на Америка. Така че пред вас е първата документирана песен, която е звучала на територията на България в чест на светите братя Кирил и Методий. След това се появяват и други песни, още преди освобождението. Ето, например, песента «Тоя празник нам дарява». Текстът е на Петко Рачев Славейков. Има предположение и кой е бил автор на мелодията. Тя е красива, но е написана в различен стил. Виждате, в размер 3 четвърти, в малко така валсов ритъм и носи по-скоро една нежност, едно преклонение, отколкото химнова звучност. Но в текста можете да забележите, че се появяват всички ключови думи, свързани с този празник. Български народ, книга,
просвещение, храм, наука. Ето една песен, която и до днес не е загубила своята популярност. Нейният автор е Добри Войников, но някои от изследователите считат, че тя е била изпълнявана още преди освобождението. Красива мелодия, която има така маршов характер и която се пее, може да се чуе, появява се и в учебниците по музика. Така че тази мелодия на Добри Войников има по-щастлива съдба и се запомня за по-дълго време от българите. Но шансът да се превърне в истински химн на 24 май има песента «Върви народа възродени» по текст на Стоян Михайловски и музика Панайот Пипков. Много са песните, посветени на този празник, на нашите първоучители. И в края на моето кратко изложение аз искам да ви кажа, че Великотърновският университет Свети Свети Кирил и Методий е вписал своя ярък принос в съхраняването на тази песенна култура. Виждате, през 2013 година издателството на нашия университет публикува този сборник на доцент Славка Петкова Марчевска с песен «Славим Кирил и Методий», в който са събрани с нотни текстове всички съществуващи песни, посветени на Кирил и Методий, и тропари църковни, но и светските песни, създавани от българските музикални дейци и композитори, от първата, която ви показах, на Йоаким Груев, до тези, които са писани в по-късно време. Празникът на Свети Свети Кирил и Методий винаги ще бъде почитан с песен и всички ние ще носим в сърцата си «Върви, народе, възродени». Благодарим ви, професор Булева, за невероятно любопитните и интересни факти, свързани с 24 май и музиката. Така завършва нашия проект 24 май в изкуството. С извършените проучвания ние научихме много интересни факти, свързани с свещената дата. Благодарим на всички, които участваха в проекта. Очаквайте ни скоро с нови реализирани идеи. Вие гледахте проекта на 5-ти клас Необикновените от основно училище Свети Петър Ефтимий, град Велико Търново, с класен ръководител Добрин Пелтеков, на тема 24 май в изкуството. Да се замислим, трябва ли се спомняме за делото на братите Кирил и Методий само на 24 май? Нека винаги помним тях и тяхното дело. Ако този проект ви е харесал, ще се радваме да натиснете бутона с палец нагоре и да споделите с приятели. Благодарим ви!